Сега, обяснете ни, има ли спекула или няма спекула и защо държавата не може да направи нищо, за да я спре? Трябва ли, например, да се приеме закон за спекулата? Или против спекулата по-точно? Здравейте. На първо място искам да потвърда казаното от вас, че спекула има. Спекула има и то в потресаващите размери. Но да кажем първо на зрителите какво е спекула. Да. Защото нито един от говорещите глави в телевизията не казва на какво е спекула. Твърдат, че няма така, но не обясняват какво е. А това е нечестна търговия, уважаеми зрители, насочена към бързо забогатяване чрез продажба на стоки или услуги на завишени цени на първо място и на второ място, чрез злоупотреба с дефицит на стоки. Аз веднага мога да ви дам пример за злоупотреба с дефицит на стоки. Спомняте ли си през около пандемията, че изведнъж се изчерпа олиото? То се скри. По този начин се дигна цената и се извърши огромна спекула. 3-4 пъти се вдигна цената на олиото тогава. Просто зрителите да знаят, дам го като учебен пример. Така, напоследък наистина особено актуален този въпрос с спекулата е за повишаването на цените. Всичките държавни органи, които ви убеждават, че могат да се преборят с спекулата, ви лъжат. А защо ви лъжат? Защото нямат нужния инструментариум законов, за да определят цените и да въздействат върху спекулата. Нито Комисията за защита на потребителите, нито Комисията за защита на конкуренцията могат да ценообразуват. Тогава как ще ви защитат? След като не могат да ценообразуват, и няма норма, с която да санкционираш този, който се е повишил цените, тогава аз задавам риторичния въпрос, как точно ще ви защитат? И много ми е интересно, госпожо Ташева, няма един ваш колега да ги пита така. Момент. Вие казвате, че ще ни защитите. По кой текст и от кой закон? Няма кой да ви отговори. Но няма кой журналист да пита. Аз също питам. Ще ни защитите. По кой текст? По кой закон ще ни защитите? Няма такъв. Защото нито тези два органа не могат да ценообразуват и да контролират цените. Сега, всички са наясно, че има спекула. Аз ще ви дам един пример, защото хората обичат примери. Има много стоки, кашкавал, сирене, олио на български фирми, които се продават, забележете, по-евтино в Европа, отколкото на нашия пазар. При положение, че до там има транспортни и други разходи, логистични и така нататък. И знаете ли защо е така? Много е просто отговор. Защото там общите вериги слагат по-малка надценка. Това е. Няма спекула. Това е. Истината. Искам да кажа нещо много важно на зрителите. Имаше механизми, по които можехме да се борим преди и на първо място това беше закона за борба с спекулата, който беше отменен през 2020 година. Беше отменен 25 години, преди 25 години този закон беше отменен. Този закон урегулираше случаите на спекула в 4 точки, но след отмяната му, колкото и да беше спорен този механизъм, на практика се оказа, че няма нито един нормативен акт, който да казва какво е спекула. Освен този закон, в наказателния кодекс от 1951 година имаше член 116, който гласеше: който продаде стока по цена над определената или получи за услуга възнаграждение по-голямо от определението, се наказва с лишаване от свобода до 5 години. Там не се поплюваха на времето. Това значи, че нямаше и особени присъди за спекула. Защото спекула да убива обществото. То ще се окаже, че по-демократично е било тогава от сега, но да не влизам на тази тема, че много зрители ще се ядосат. Така. И сега ще ви очуда, защото и по сегашния закон, защото това е отменение на наказателен кодекс от 1951 година. По новия наказателен кодекс, който сега действа в момента, има абсолютно същата разпоредба. Тя е 225. Който продаде стока над цена определена по установения ред, се наказва с лишаване от свобода. Същия текст, абсолютно същия, действа към момента. Но защо не се прилага? Веднага ще ви обясня. Това е мъртъв текст. Един от така наречени мъртви текстове. Защото чист проблемът какъв е?
и защо е мъртъв на практика този текст. Цените на потребителските стоки, на практика у нас няма орган, който да ги регулира, както казах. А какво казва този текст, който ви казах? Ако продават над цена, определена от съответния орган. Когато отмениха указ на президиума на Народното събрание за уреждане на вътрешната търговия, тогава вече това става 2000-та година също. От тогава вече няма орган, който да определя цена. Разбирате ли? Затова не приложим текст. Защото това е престъпление само ако продавате с надценка на цената, определена от съответния орган. Такъв съответен орган няма. Няма, да. Ето, това е целият проблем. Та пак ви казвам, надценката ще се определя от търговците както си пожелаят, когато си пожелаят и в размер, който си пожелаят. И те знаят много добре това. И няма санкция. Сега, нашите управници, аз дадох вече становище, има един проект на закон за надценките на хранителните продукти, който абсолютно също замазва очите на потребителите. Защо? На първо място се касае за урегулиране цени на около 17 групи храни. Това е нищо. Да. Дори да се стигне до този закон да се приеме, аз ви казвам, че няма да се приеме, но дори да се приеме, другите стоки и услуги ще се хвърчат във въздуха, а цените няма кой да ги регулира. А пък другото заложена бомба. Лицата, които са задължени да се съобразяват с тази надценка, са само търговските обекти с оборот над 30 милиона лева. С 29,900 не може. Така ли? Да. Ами те всичките търговски вериги ще кажат, че са под 30. Над 30? Милиона лева годишно за календарната година. Ами да. Знаете ли как ще минат на 29,9? С много вода, с много голям изкуствен разход. Защото този закон забележете за 6 месеца. Тоест по-нататък не може да се регулира. Само след като влезе еврото за 6 месеца. Тия 6 месеца те са с една фактура. Да. Всеки ДДС измамни го знае, защото аз съм ги разследвал тези. С една фактура или с един фалшив разход ще минат под този прак и за тях не важи. А да не говорим за малките магазини. За тях категорично не важи. Да. Тоест спекула ще има и никой няма да я спре. Този закон е подигравка, проектозакон, е подигравка с потребителите. Да. Защото никой няма да проработи при тези условия, които ви казах. Да, ясно. Тоест всичко това, което се говори по сутрешни блокове, е миже да те лажем. Точно така, не иска да го казвам, ама... Да, миже